Какво ще сготвим с теб? Ще приготвя постни палачинки с пълнозърнесто брашно, като ще предложа и един плодов сос към тях. Но разбира се, може да се спести това и да си ги залеем просто с мед или с любимо сладко. Кажи сега какво ни е необходимо за тези палачинки с плодов сос. Трябва ни соево мляко. Аз съм избрала ванилово соево мляко, защото е по-сладичко, има приятен аромат. Разбира се, който предпочита да не хапа постни неща, може да си го замени с прясно мляко. Интересното в тази рецепта е, че тя е без яйца. Както знаем, за палачинки са нужни яйца, обаче аз сега ще ги направя без яйца. Ще се получат? Ще се получат. Сега ще видиш. Окей, добре. Соевото мляко слагам в него... Брашенце? Да, на брашенце имам пълнозърнесто брашно. Както вече казах, те ще ги направя с пълнозърнесто брашно. Преди това искам малко захар, канела и олио. Ще сложа две лъжички захар, половина лъжичка канела за аромат, 50 мл олио, щипка сол. Благодаря ти. Сега ще го развършвам това. Ще добавя около стотина грама брашно. Значи разлика в пълнозърнестото бяло брашно има във връзка с консистенцията на тестото, което се получава. Значи за тази рецепта на 150 мл соево мляко добавям около 100 грама пълнозърнесто брашно, като гледам всъщност сместа да бъде малко по-гъста от тази на палачинкото и малко по-рядка от на кексовото тесто. Сега ще видим как се получава. Нека пак кажем за зрителите какво е количеството соево мляко. 150 мл соево мляко, 50 мл олио, може и лек зехтин да се използва, щипка сол, малко захар за сладост, канела за вкус и аромат и 100 грама пълнозърнесто пшенично брашно. Ето каква е консистенцията, по-гъста за палачинки, но е малко по-рядка от такава за кекс. И загряваме си котлона. Добре. Виждам, че сосът ще бъде с круши и портокал. Да, ще направя едни сос. Да, в същото случай сос ще бъде малко пресилено. Всъщност ще овкуся круши, с които ще ги сваря в малко портокалов сок, с мед. Ще сложа ванилия, от шушулка ванилия семенца и звездена масон. Какво е звездена масон? Ще ми кажеш после. Сега нека видим как се правят палачинките. Загряваме тигана, като трябва ли ни мазнина? Ако използваме тефлон от тиган, не ни трябва мазнина, но в случая трябва да е доста добре загрята за тези палачинки. Значи искам да уточня, че аз няма да правя крепес от френските палачинки, ще направя тип американски палачинки, които са по-манички. Малко по-дебели. И по-дебели, да. Обикновено, за да станат пухкави дебели, в тях се добавя бак повер или някакъв друг набухвател, сода. Но аз няма да добавям, решавам, че и така е окей. Добре. Ето в момента слагам, без да разтилам прекалено. Тя ще си взема някаква форма. Тя си взема, да, някаква форма. Започват да се образуват едни балончета на повърхността, след малко ще видим. Всъщност дупчици, тогава обръщам палачинката. Много добре. Кой е първият, който опитва твоите вкусотийки? Очевидно е Валю. Той е първият, който ги опитва, да. И определено той ми е една голяма критика. В повечето случаи градивна. Но все пак всеки има различен вкус. Търся мнение от други хора. Читатели също казват, когато приготвят нещо в моя блог, някаква рецепта. Това, което казах и в предварителния разговор, снимките са прекрасни. Очевидно имаш не само кулинарни умения и е добро око за представяне на нещата, което това е важно, нали? Не само да е вкусно, а да изглежда добре. Ето виждаш как се образуват едни дупчици. В този момент обръщам палачинката. Прекрасно. От тази страна, да. Получава се една хрупкава коричка, захарта също леко се карамелизира. Става много приятно. Значи в момента са нужни около 15-20 секунди още и палачинката е готова. Добре, нека да извадим една такава чиния. Аз предлагам да започнем с правенето на соса. Страхотно.
страхотно. Пък аз да продължа с палачинките. Надявам се да се справя. Може би такова количество. Да, горе-долу, добре. Добре. Ще си загрея котлона. В него ще сложа сокът от един портокал в тенджера. Една-две купени лъжици мед, може и повечко на вкус, както ви харесва. Подготвила съм един тъмен ром, който ще сложи, също ще добави интересен аромат. Да. Ако този сос с палачинките се приготвя за деца, разбира се, може да се пропусне. Заедно с соса, тъмния ром. Тъмният ром е ето точно тук. Какво е количеството тъмен ром? Около 2-3 супени лъжици, значи само за аромат ни трябва. Добре. Аз ще много още на е достатъчно. Не е хубаво да прекаляваме. Чудесно, да. Изчаквам да заври. Междувременно ще сложа от семенцата от половин шушулка ванилия. Разрязвам ванилията на 2 по дължина. Ножът трябва да е остър. Само семенцата? Да, само семенцата, защото аз ще сложа от половината шушулка, а останалата може да се използва за някаква друга рецепта или да си ароматизирате захар с нея. Ето, стърпвам ги добре. Всъщност, добавям. ванилията, която ползваме, се прави от тези семена? Ами не. Ванилията, която по принцип е разпространена в мрежата, е синтетична. Тя е изкуствена. Също така, според мен има доста по-различен вкус от тази. Тази е много по-мека, като аромат, остава много по-фин аромат, докато другата е много наситена. Да, определено има разлика в аромата. Този е много по-наситен. Можем ли да използваме вместо мед за хората, които не обичат мед, може би захар? Може, да. Какво е количеството? Каквото на вкус. Да кажем една-две супени лъжици, според мен са достатъчни за това количество, което аз ще направя. Колко използваш в сладкишите бяла захар? Ами, понякога се налага, защото бялата захар наистина е по-здравословно, придава един страхотен аромат на меласа. Но от друга страна, ако искаме да си направим, например, целувки, които би трябвало да са бели, да, няма как да се получат. Се използва, да, бяла захар. Като си говорихме за аспартам, нали, според мен по-добре да се използва бяла захар, отколкото някакъв друг посладител на основата на химия и нещо, което наистина ще ни навреди. Всъщност, всеки един от продуктите, които купуваме в магазинната мрежа, добавя звезден анасон за аромат. Разкажи за звездния анасон. Ами той има анасонов вкус, според мен много сладък и е страхотен за всякакви десерти. Разкусява, но много ми харесва. Аз обичам ванилия и звезден анасон. Сега в този момент ще добавя крушите, които ще се сварят съвсем леко, без да ги разкачвам. Само искам да омекнат и да придобият аромат. Не знам дали е заради мен или заради силния котел, но коричката е малко по-тъмна от мъжното. Значи проблема е в мен. Но мисля, че все пак ще се получат страхотно. Имаме смес за още една. Добре, сосът е готов. Да. Част от съдържанието извря вече. Редуцира се, крушите станаха омекнаха и се ароматизира. Сега ще залея палачинките и може да ги хапне после. Този аромат на анасона е много осезаем. Нали? Не знам, може би някаква част от нашите... Аз обичам да режирам. Това е много важно, не само да е вкусно, а и да изглежда добре. Да. Благодаря ти, че беше мой гост. Оценявам много това, че професионалист или поне занимавал се така добре с кулинария, бе гост в студиото на Мело ТВ. Останете с нас и следващия път, когато ще приготвим много хубави коледни неща. Благодарим на магазин Столовце. Останете с нас и с програмата на Мело ТВ.